Любо съм от Battery Service. Показвам ви тук са една пауърбанка. Аз отдавна искам да си внеса подобно нещо, най-вече за себе си, защото никога не ми стига за телефон, за лаптоп или за каквато ще е щуротия, стига да е подходящо. Значи, това, на което се спрях и тествах тук може около месец някъде, ето това нещо. Това нещо вътре побира 8 клетки 18650, от което разбира се зависи какъв ще бъде цялостния капацитет на пауърбанката. Може да сложите с максимален капацитет или някакви по-евтини или каквито се сетите. Няма никакво значение. Важно е да спазвате поляритета, защото ако ги обърнете ще стане късно и ще си изгорите пружините. Случи ми се веднъж вече. Нали? Иначе това нещо поддържа доста така интересни неща. На Type-C е на 5 волта 3 ампера, 9 волта 2 ампера, 12 волта 1,6 ампера, има USB-та и така нататък. QC3, една купчина стандарти поддържа, които са нужни за всеки съвременен телефон, за да се зарежда бързо. Идеята каква е? Това е куха кутия, вие си купувате клетките от нас, от някой друг, няма никакво значение. Това нещо си има в комплекта отверчица, синя, с винчета, защото ето този панел, който е за USB-тата, той се слага тук, съответно това нещо затваря цялото устройство, панела се поставя от случая от тази страна, нали, на Type-C. Тук има един бутон, който е индикатор за заряда на батерията, в случая показва там 97%, защото сложи само две клетки, разбира се. Така, изходите. Два USB изхода, които и двата са бързи, може да закачите две устройства на тези нормални USB-та, в случая като това нещо. Нали, само да видят така добре, ето го. В този вариант показва процентите 88. Има и фенерче, което не знам на някой дали ще му е или полезно. Свети доста добре, между другото, може да се ползва за осветление. Работи от чудесно. Type-C-то. Имате едно Type-C, което му е за зареждане, на micro-USB, което е вход. Имате и Type-C, което е за изход. Тоест тук може да включите Type-C кабел, който ви е за телефон, или към Type-C на телефона, съвсем стандартен кабел. Ето едно Xiaomi, включваме го, това нещо, така, и това нещо е на Quick Charge. Айде пак де. Бързо зареждане. То загасна. Да, загасна. Добре, ето покаваме се един Samsung. Ето един Samsung. Така, чакайте да го включим Samsung-а. Бързо зареждане. Същото нещо важи и за Type-C-то. Чакайте да включим и него. Ето ви са двата телефона едновременно. Това кълъв много пречи. Така. Ето. Двата телефона се зареждат, може да включите още един. Устройството работи много добре, аз съм супер доволен от него. В интерес на истината ползвам го с 8 клетки, мисля, че пак бяха някакви LG-та на 3400 и зарежда, в смисъл, безкрайно много телефони, безкрайно много време, защото капацитетът е огромен на това нещо. Може и да си светите, ако нямате ток. Няма го все още на нашия сайт, но ако проявявате някакъв интерес, цената му е 45 лева на това, на тази кутия. Можете да ни пишете на съобщения или да звънкате, или както ви е удобно на вас. Нали? Но все още ги нямаме качени в сайта, за съжаление, защото пристигнах онзи ден. Така че това от мен, много готино устройство, върши страхотна работа, лично за мен е абсолютно окей. И е тествано най-вече, защото, знаете, не продаваме неща, които не сме пробвали и не сме тествали. Така че това от мен. batteryservice.bg